Марава хора и отново здравейте хора. 69. Ма той е тогава. О, медирално сладко е. Мият педал. Ела към тука, бе, покажи нещата, бе. Шоколадчета. Клефи. Искай ти да ни покажа. Джак Даниелс. Вижте, Данила лъжа. Чакай. Джак Даниелс 12,90. Вижте го. Джак Даниелс, смятай. 12,99. 13 евро. Смятай, Джак Даниелс. Гледайте го хубаво. В България 50 евро, 50 лея. Напиргаре. Напирга. Мама, ти само као си. Лея, къде сте? Дуй да, не, 3. Кажи 70 стотинки. Бе, 1 лев струва, бе, един хляб. Тук 3 евро, гледай, Германия. Ама, той не е, той е от скъпото. 3 евро, гледайте. Ама се покажи, той е 1 лев. Гледайте, 1,69, Не, гледай. той покажи, 1 лев. Кога го шене хляб, ще го ядеш ли? Ще го ям, покажи шоколада. Ички само тука. Ja, så няма besøker dem nå. Tjena, ale. Ale. Le, ади майка. Але, Мира. Якоб. Днес кафе. Гледай хора, Якоб си, ма. Виж български хапе. 3 в 1. 3 в 1, чакай. Ще ламер бебеска паста. Виж ти, ай. Вижте, 35 хора. И да ти я. Число е, чакай, 1,50. 2 число е, брат. Чек. Май, няма място. Да отивам и да взимам още една. Ай, ре, не искаме. То ме излизам, давай. То пълним чак. Janин кой? Джанен. Кайта ли? Ай, ние двамата да отиваме. Таз фантази, Ромея. Къде е олиото? Ето го. Майко! Олио ще взимаме. Опа. Хади. Къде айде? Кажи, какво